Мерси за аплодисментите. Няма една седмица, уважаеми, и аз пак вземам, че цъфна на екрана за радост на всичките ми роднини и не толкова за ваша радост. Ако още се възстановяват от баловете и се чуете, кога пак ще ви дойде гласа от кръщене до 12 или пък нещо друго, следващия един час ще може да ми се насладите в профил, в анфас, гръб, защото ще се опитам по някакъв начин да ви забавлявам. Дали ще успея, не знам. Успехът не само на предаването е, по принцип е нещо съмнително. Имам да ви изчета едни новини, дето са написани и да поканя едни интересни хора. Много скучно. Айде, моля ви се. Започваме, приятели, с един юбилей. Честит да бъде този ден, в който Кен е роден. Така, Кен, партньорът на Барби, разбира се, навърши 60 години. Оу, мама! За юбилея фирмата пуска лимитирана серия от играчки, като комплектът включва памперси за възрастни, няколко вида ченета за смяна, както и ново 20-годишно Барби за андропаузата. Да, нямам пауза в мен, но паузата както и да е. Джо Байден, уважаеми дами и господа, заяви, че никога няма да забрави смъртта на Осама Бин Ладен. Според близки до президента, това е единственото, което не е забравил. Беларуски съд осъди музикант на 6 години затвор за свирене на протест на опозицията. След случая, музикантът е заявил, че творчеството му вече е само за много затворен кръг от хора. Оказва се, че животните също се смеят. Същински смях се открива при над 60 вида животни. Масово животните се смеели на някакви същества, които работят 5 дни в седмицата, за да имат храна и да могат да се размножават. И това е смех, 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 смех. Швейцария, приятели, изследва качеството на почвата с заравяне на 2000 чифта бельо. Затова, когато жена ви се прибере без гащи, много ви моля, не бързите да я съдите, защото може да се окаже, че не е лека жена. Това е изследовател, чието гащи са заровени много дълбоко в някоя нива за благото на цялото човечество. Уважаеми, сега в студиото ще влезе певицата, с която няма да ви е страх да сте опасно близки. С нея никой не иска да е инкогнито, но всеки иска да си разбърка Ина и Яна. Аплодисменти за момичето с крака на модел и глас на ангел. Михаела Филева. Вие даже сме в тон с тебе, погледни. Всеки сме се разбрали. Приливи и отливи. Приливи и отливи. Прилики и отлики. Прилики или отлики. Как си, Мише? Много съм добре, благодаря за поканата. Благодаря ти, че дойде. Добре дошла. За мен е удоволствие. За мен много повече, между другото. Не, за мен е повече. Не, моля те, за мен е повече. Моля те, за мен е. Не, напротив. Честит юбилей. Добре, за тебе е повече. На патерица. Да ми е юбилея ли? Не, честит юбилей на патерица, моля те. Благодаря. Благодаря. Как и на 30 тази великолепна възраст? Ами, много е хубаво. Още си млад, а пък вече мислиш. А пък вече си стар. А пък вече си стар, да, вече си осъзнат. Хубаво е. Хубаво е. Май даже ми е най-хубавото сега. Ти личат, между другото, 30-те. Браво. Благодаря. Не, няма никакъв проблем, моля те. Имаш нова песен? Имам, да, казва се Ин и Ян, заедно с Жлъч. Тя е заглавна. Докъде ми си застигна с тези дълги крака, Миши? Ами ето, да бъда на гости на вашето шоу. Мисля, че това е един своеобразен пик в моята кариера. И в нашата, между другото. Аз гласа си докъде? С гласа ми, надявам се, все по-далече. Записвам нов албум. Ето, даже ти го нося да ти го подаря. Казва се Ин и Ян. Заглавната песен. Заповядай. Просто мисля, че падна диска. Не, това е стикерче. Да, че се стреснах. Викам, леле, от начало още почнах да чупа някакви неща. Направи го Ендо, говорим си за дизайна, той е красив артворк, който виждате отпред. И вътре си е моя глас. Така че надявам се още много албуми, още много възможности да пиша музика, да я записвам. Много е хубаво
да чувстваш идеите си споделени. Миша, сега интервюто ни ще протече по един малко по-музикален начин на теб, което ти е сила. Все пак ще ти дам едни картончета. Така. На всяко от тях има по 3 откъса от различни песни. Аз ще ти задавам въпрос, а ти ще трябва да ми отговориш, изпявайки един от отговорите. Естествено, имаш право да изпееш и някакъв различен отговор, който си избереш. Да, чакай сега да се подготвя. Но той трябва, разбира се, да е логично свързан. Давай да видим сега. Как се чувстват мъжете след среща с теб? Добре. Клоунът след чаша чай си тръгва уморен. Добре. Каква свалка би те впечатлила? Леле. Ще избера братя Аргирови. От дадените ми избори. Год е да сме двама, год е без пижама. Какво би казала на приятеля си, ако сте скарани? Леле. Аз се надявам ние да не се караме с него, много се разбираме. Моля те, отговори ми с някой от А. А да избера. Не, ли шегувам се, каквото искаш. Айде, аз знам мелодията на тая песен. Аз не, но... Хабиби, спиш ли добре? Не мога да пея този, той е жесток между Ще е жестоко, ако му го изпееш, действително, след скарване. Мисля, че веднага ще се сдобрим. Той ще се разсмее, ако аз се опитам да пея този Как се чувстваш, когато си влюбена? Винаги, понеже имаме една песен с Павката и Венци "Любов", като ми се заговори за любов и веднага ми идва отговорът е любов. Въпреки че и тия избори не са лоши. Въпреки че и опциите тук не са лоши, обаче най-се припознавам в, разбира се, в нещо, което аз не, особено първата опция е жестока, с променена като хищна хиена, много ме заблизи. Когато си влюбена. Да. Какво би казала на човек, който ти е неприятен? О, колко си прост! Има ли смисъл? Как би отговорила, ако бара затваря, но на теб не ти се тръгва? Оставаме. И нищо. Това е ритуал, между другото, на едни приятели на Арапясто планински един хотел и всеки път на края на сезона се събира целият персонал и някакви отчаяни хора, като мен и още неколцина приятели, които ходят за закриване там на сезон, пият се едни много дълги шотове и се пускат това нещо 10 пъти се пее. Оставаме, но ти можеш да пееш, аз не мога. В такъв контекст винаги се получава по-добре, когато не се опитваш да пееш добре, защото е по-смешно. И помага ти това, за което употребих. Както да е. Как си представиш перфектната ваканция? Я да видим сега. Вървиме двама боси, аз и ти. По пясъка така горещ вървим. Жесток парче на Д2 и Дичко. Супер. Какво казваш, ако срещнеш бивше гадже? Чакайте сега. Мен ми се налага често. Що? Защото работим заедно много често. Аз какво си помислих, брат? Аз помислих, че имаш страшно много бивши гаджета, да? Не. И затова казвам, що? Не, въобще, не. Аз съм другата крайност в това отношение. Затова те каним. И не знам, не се завръщай. Ниджей, нали знаеш тази случка велика? Ниджей. Това е много смешна история, наистина. Тя си е негова. Да, той я разказва как... Пловдивска велика история. Пловдив или Варна, нещо такова. На някакво парти корпоративно. Не се завръщай към публиката. Ниджей. Ако трябва да се сравниш с цвете... С цвете? Какъв трябва да е отговора? Да, ако трябва да се сравниш с цвете. Аз съм само цвят лила. Или почти син. Важно, че има цветя на моята рокля. Люлек съм. Как би определила музикалния шоу-бизнес? Я да видим това, сега тук е интересно. Избирам Стефан Владобрев. Този рай води фада. Много ти благодаря. Аплодисментите за Михайла. Добре, значи хората казват, че ако прегърнеш дърво, намаляваш стреса. На Михайла предстоят спокойни минути, защото тя ще има специална задача не да ме прегръща, а да ме научи да танцувам. Фламенко, самба и танго. Така...
Добре. Готов ли си? Не. И аз не съм готова, защото всъщност всички такива стилове, които изброяваш, аз не съм ги танцувала Жесток педикюр. много години. От много години. Благодаря ти. Не, няма никакъв ми проблем. неудобно, престанете. Не, има зверски много неща, които мога да се загледам. Извинявай много. Добре, сега обаче сме тук да танцуваме. Готов ли си? Да. Аз ще гледам ногтите на краката. Престани. Не, ще Главата горе. Значи първи урок по танци. Заставаш. Брадичката така изправена. Раменете назад. Не твърде много. Не дай да приграваш. Така. И таза леко напред. Ето това е. Я само в профил, за да видят хората. Да, ето това е една не лоша позиция за танц. Така, готов си. Сега, Не, аз си лигавондра, ама кажи. Да започнем с фламенко, искаш ли? Добре. То за мен няма значение, с може да започнем. Айде музика, да видим това фламенко. Фламенкото винаги имаш пола, ако си жена. Ако мъж, имаш обикновено някакви такива плащове. Така, играта е с ръцете, в повечето случаи. И пляскане. Аз. Ние. Добре, след като пляскаме, какво трябва да стане? И главата ти ви е високо. После къде се гледа, мислиш съвсем сериозно. После може да погледнеш към мен. И пак да продължи да пляскам. И лошо ме гледаш обаче. Много лошо. И таза ти е напред. Така. Лошо ме гледаш. Чакай, давай, таза е напред. Лошо ме гледаш. Оправи си така раменете. Главата горе. Лошо ме гледаш. Това е. Значи може да минем на следващия. Това е. Знаеш колко хора в Стрелбище играят фламенко, се танцуват грешно. Така, продължаваме с салса. Всичко тук е в ханша. Трябва да се правят усмици. Ела само една идея към мен. Благодаря. Така, трябва да правиш усмици. Обърни се към публиката да те виждат. Така, хващаш си така таза, за да успеем да правим усмица. Даваш назад таза. Хоп, хоп и правиш усмица. На кое викаш таза? Добре, окей. Таза е ето тази част, с която Краката, какво правим с тях? с коленцата си помагаш и правиш усмичка. Аз сега няма как да ти покажа съвсем, защото съм срокля. Добре, получава се. Почни от кръгче. Така, и сега това кръгче, дето е тръгнало тук да тръгва, го завърти малко. Добре, малко почна аеробика прилича, отколкото на салса до тук. Пилата си, да, имам проблеми с кръста. И после, като освоиш усмичката, това е. Вибромасажор. И сега, знаеш какво? Сега направи така с раменете и си топ. Ама трябва да държа таза. Таза и раменете. Ето. Добре. Така, дай да го видим сега тангото. Много интересно при тангото е, че трябва мъжи и жената да стават много близо един до друг, ама в тази част на тялото си краката. Ръцете ми къде са? Хващаме се. В принцип да се обърнем, за да ни е правилна позицията. Хоп, ето така. Пак си изправен. Ръката ти е горе. Тук сме допрени, а тук сме много назад. Така. Всичките класически танци така се... А тая ръка? Под моята. Добре. Тук я слагаш. Добре. Така. На къде ще ходим, за да знам? Натам. Ма гледай на където ще ходиш. Така. Добре. Хубаво назад. И сега стъпваш. Най-интересното е, че имаш едни такива все с краката. Дръж, ти се дръж, аз ще хвана. Не, то ти се дръж, защото те са такива своеобразни спъванки през цялото време. И аз те спъвам и после ти ме спъваш. Не, аз като спъвам ще се пред. Айде, пробвай. В смисъл? Ето такива. Сега искаш и аз да го направя. Да, нали танго ще танцуваме. Браво, бе, Митко, бе! Браво, бе! Ето това е. Жесток си. Никога не взимайте уроци по танци от мен. Моля ви. Уважаеми, няма значение дали сте от източния или от западния блок, защото рекламния блок по БНТ е за всички. Мерси. Благодаря много. За мое и ваше успокоение, Михайла Филева не избяга от мен в рекламната пауза, така че би трябвало да продължим разговора. Благодарите, че остана. Благодарите, че ме научите нещо, учителко. Любима. Ужасно. Никога не учете от непрофесионалист как да се танцува. Това е ужасно. Моля те, престани. Защо толкова често прибягваш до дуети? Защото... Сама си много по-силна, според мен.
Така ли мислиш? Те те използват, да. Те използват. Не знам, на мен ми е много приятно в такъв случай да бъда използвана. О, спри да говориш тук. Не се благодаря ти. Бъди лоша, Миша, бъди зла. Много ми е хубаво усещането за споделеност във всеки един смисъл, включително музикален. Ти си един от малкото изпълнители, които познавам, в чието текстове няма допари и някакви неща. Кой ти пише текстовете? Ами, много често сама си пиша текстовете. В други случаи прибягвам до хора, които имат добър вкус и чувство за естетика. Това не е продуцента. И Влади ми е писал песен. Да, Гафо също ми е писал. Опасно близки е. Той я написа. Приливи и отливи също той е писал. Първите ми песни, даже повечето от музиката до текста са негово дело. Ето поредният човек, за когото говоря, който така с отношение и с чувство за естетика. Турне? Кога? Дати? Къде? Буквално вчера приключиха майските дати от турнето. През юни и юли и август дори ще продължим и вашите зрители могат да ме последват в социалните мрежи. Там публикувам абсолютно цялата информация за турнето, което предстои и с Максим и турнето, което ще бъде за представянето на четвъртия ми албум. Аз говоря за албума, да. Дублираш детски филми. Да. Песни дублирала ли си? Да, в Смърфовете имаше една много сърцераздирателна песничка. Там Смърфията умира и така лебедовата и песен в общи линии. Беше много важно да бъде преведена на български, за да може посланието да се запази и някакси да бъде разбираемо. И беше много тъжно, защото дечицата си мислеха, че тя наистина умира. Слава Богу, в края на епизода. Всичко е наред. Възкресява тя, любовта цари, всичко е наред. Ние за любов все още не сме толкова готови, но за причиняване на не до там положителни неща. Сега да видим. Какво ли не ти причинихме до момента, но сега ще посинее. Не е какво си мислите, просто ще се наложи да озвучи заедно с Митачето сцена на хора "Бойди се ни като смърфчета". Респективно Михаел ще говори като смърфията, аз каквото направя. Така? Да, добре си. Ах ти, малък палавнико! Хайде, има ли ефект? Какво става? Сложих си най-секси роклята. Защо не ти въздействам? Хич ли не помръдва? Няма да те лъжа. Нищо не става. Не опита ли се с списанието? Опитах и с Playboy, и с трета възраст. Не става. Ама нещо трябва да направим. Аз имам нужди. Не мисля, че ще се получи. Слушай какво. Аз имам нужда от мъж и то сега. Ясно ли ти е? Но да знаеш, че ми е супер неудобно да го правя пред хората. Да видим какво толкова прави тази Михайла по тия концерти, че за друга не може да мислите. Точка. Падала. Виж, изглеждаш доста праволинейна. Благодаря. Моля, всъщност тя ще ме загледа и аз не разбрах това сега какво трябва да направим. Понякога правиш ли безразсъдни неща? По-скоро от хората, които обмислят съм, но обичам импулсивните неща, обикновено свързани с пътувания. Когато е така можеше да се пътува. Много често просто си купувах билет за някъде, без изобщо да съм си букнала хотел или с идея какво ще правя там. Кацам на летището и започвам да питам къде е готино да се спи, къде е готино да видиш нещо. Особено когато е в рамките на как да го наречем, не екзотичния свят, ми е любимо. Без никакъв план, просто да се озовеш на някакво място и да вземеш най-доброто от ситуацията и от момента. Няма повече тормози, моля те последно. Ще въртим невижданите до сега в български ефир колела на късмета. На едното, приятели, има песен, която Михаел ще трябва да изпълни, на другото музикалния стил, в който ще пее песента, която се е паднала. Така, я да видим сега. Уважаеми, анонсирах ви го преди малко, но напомням супер бързо. На това колелце са
стиловете, инструментали, които ще пуснем на Михаела. Там тя ще си изтегли текста, върху който ще трябва да инструментира музиката. Инструментира. Тей, ти си въртиш текста, нали? Завъртам ли? Айде. Готов ли си? Да. Не си готов. Не, то ти трябва да си готова. Я да видим сега. Че не виждам какво се падна. Не. Тони Стораро. Я пак да завъртя ли пак? Не. Значи, Тони Стораро на музика... Диско. Ама аз не знам мелодията на това нещо. И аз не знам мелодията. Текстът е. От всички маси се чудят коя си. Така играеш, че изхвърчат. Попинали цял студентски град и мъжете пак ти пишат. 6. Пишат ти 6. Който си го може, си го може. Благодаря ти, че не се отказа. Дай пак. Добре. Аз това на къде трябваше да го върта насам и насам? Михаела Филева, опасно близки. Това не съм го чувала никога. Предполагам. И текста не знаеш. Не. На... Кълъч на латино. Айде пак завърти. Добре, че си гана. Да не е кълъч. Чакай. Добре, айде. Нека да си е. Не, електро R&B. Нека да си е латино, добре. Латино си е. Па. Чакайте първо, винаги на мой перформанс, винаги има малко танци първо и после пеене. Мога да чета по устните, искаш с теб да сме опасно близки. Мога да отгадна мислите, фактите говорят, има нещо. Опасно близки. Опасно близки. Айде салсата. Опасно близки. Опасно близки. Опасно близки. Опасно близки. Не, нищо не успявам аз. Аре, един дует. Дует? Да много се падне метала. Михаела Филева. Латино сеньорит. Да завъртим ли пак да не е мое? Не, нека да е твое. Добре, айде. Ако се падне метала, ще е велико. Няма да е метала. Не, реги, не, метала. Не, бе, за проба. Ето това е човек да се разбира с късмета си. О, да. Айде. Обаче... Да започнем пак с движението. Аз нямам толкова коса. Само... това къде се влиза? Където ти е удобно. Не се влиза тук. Латино сеньорита! Изгарям, очега ли кожата пари? Любима латино... грешка. Добре, ще правя, ще го правим. Изгарям очегата, кожата пари, любима латино. Китара пак звучи по устите. Слънчеви лъчи. Засичаме се с теб за първи път. А казват малък е градът. Всички знаци сочат ми, че си за мен. А чака фърбеча фирма катен. За мен! Аре са заедно. Искаш латино сеньорита, така торнадо, небрехлита, алегорика ден амор! Благодаря. Здравейте много чудещо. А сега, третото око на четвъртата власт на агент Поли ще се впусне в поредното търсене на истината. Можеш ли да излъжеш българина с фейк нюз? Или след оня ядрен реактор ти казват добър ден, само ако видят къде е слънцето? Я да видим, вижте сега. Да пие ли една чаша детска кръв или да се гмурна в перловска река за злато? А може би да отида до Бузлуджа, за да се запозная с младите извънземни в България. От известно време в интернет пространството и не само в него се появяват
доста спорни новини. Кои от тях са истински и доверчиви ли сме ние българите? Отивам да разбера. Госпожо, здравейте! Да ви попитам, какво мислите за факта, че Хилари Клинтън пие детска кръв, за да изглежда по-млада? Бихте ли го направила, примерно, ако... Скандално ли е? Не е само скандално, то е вампирско. Чувала съм, че се пие детска урина, която има антитела. Детска урина? Да. Антитела против грип, против настинки. Обаче за кръв още не съм чула. Ама на шотове или трябва да изпиеш 200 мл? Зависи от състояние. Разбрали, че Хилари Клинтън пиела детска кръв, за да изглежда по-красива? Коя е тази Хилари Клинтън? Чула съм, че пият фекалии. Това е фекално лечение. Пият ги? Да, в чужбина, в Америка. Явно ги правят на шейк някакъв преди. Да. Всичко е фалшиво в този живот. Говориш ли английски? Аз съм англичанин. Какво мислите, че Борис Джонсън, новината, която излезе, Борис Джонсън, вашия човек, пиел детска кръв, вярно ли? Не знам Борис. Не ви ли роднина, Борис? Не се ли познавате всички в Англия? На интернет, на новини има много истории. Аз чувам много истории за всеки политичен. Разбрахте ли за новината, че всъщност на Бузлуджа паметника е бил летяща чиния на извънземни? Може да има. Вътре, в чинията. И отдолу. Отдолу? Ходил ли сте някога на Бузлуджа? Аз съм ходил и на Черни връх, и на Бузлуджа. Черни връх, там има ли пак чиния летяща? Има. На Витоша, всъщност под планината, са открили станция на извънземни. Напълно възможно. Напълно възможно. В София си мисля, че даже е основната станция в света на извънземните. Опитват се да ни мачкат, да ни манипулират, нещо, което на мен не ми харесва. Да, всеки ден всички попадаме на фалшиви новини. Важното е да са достойни, да са хубави. Добре измислени. Добре измислени, да. Добре. Уважаеми дами и господа, в студиото сега ще влезе не жена, а национално богатство. Тя може да пее, да танцува, да не си мери приказките, да бъде по-смел патриот, въоръжен с пиратки и да те свали само с един поглед. Каквото и да каже за нея няма да бъде достатъчно, защото думите не я побират. Аплодисменти за Елза Парини! Седни сега. Седни тук. Много ниско си ме сложил. Така ли? Да, ето ти. Благодаря ти. Задачките. Така ще работиме днес. Добре. Каквото кажеш? И, бейби, много са ми всички там. Добре дошла. Знаеш колко ти се радвам. Благодаря. Направо много се радвам. Съвсем откровено. Много ти благодаря, че дойде, че си тук. Разбира се, за тебе винаги. Ти си ми любимия водещ. Че не сме се виждали от много години. Да. Добре си? И ти си много добре и много се радвам за тебе. Пак ти го казвам. Благодаря от сърце. Чудесно. Елза или Иво? Елза, бе. Стига сега на Иво ли ти приличам? Не, обаче въпрос е, аз никога не съм знаел, не съм ти и питал, откъде тръгва това алтер его Елза? Ох, какви сложни думички използваш, алтер его. Айде си го използвам. Ще разберат ли хората? От коя година, да? Ами, това почна малко след казармата. Бях танкист. Танкист с този ръст? Танкист, да. Ами да, представяш ли си? Наказаха ме. Видяха ме, че съм кукуруко и айде, танкист. И си мисля, че ще ме турмозят, ама не. Кака не се турмози. И там се роди Елза. След 20-на години да си видяш, беше първата драг кралица пенсионерка, която познавам, честно казвам. Това ли пенсия ще взема? Не знам, ти ще кажеш, ти знаеш какво се осигурява. Ама каква младичка бях, каква засука на младина. Ти си първата драг кралица в България. Аз друга не познавам, де. Да, официално, Какво точно е драг кралица, ако трябва да кажем на хората, които не знаят? Ами, драг кралица, Мило, да ти обясня сега. Драг кралица е личност, обикновено от мъжки пол, в повечето случаи, която
не само се облича като жена и претендира да е жена, а носи един артистичен заряд, емоционално специфична, забавлява аудиторията, държи се предизвикателно, пародира с недъзи на обществото, с недъзи на женската психика, с проблеми при мъжете, с такива неща. Може да прави ток-шоу, както правят повечето в Америка, но може да е само липсинг, може да прави имитации, може пък да си избере свой собствен образ, може да има няколко различни алтер-егота, различни образи, но това е личност, която живее и изживява един друг различен паралелен живот от своя истински, но всичко това е свързано с ентертеймента. Макар че сега в днешно време с навлизането на социалните мрежи много от младите момченца просто го правят само в социалните мрежи, но го правят зрелищно, с невероятни костюми, с невероятни декори, с фотосесии, професионални обработки, в смисъл издигнато на професионално ниво, но за социалните мрежи. Не за шоу, не за наживо, не за пред хора. Така се отнема, от света. Да, но това е... Помниш ли първото преобличане 92-а? Точно не знам дали е баш първото, пък и не знам дали точно 92-ро, защото... Аз от твое интервю го хващам това. Да, ама още на 6-7 имам спомени, че рових из гардероба на майка ми и пробвах роклите. Обувките и тогава им бяха големи, сега са ми малки. Но помня 92-а смътно, беше много забавно, много смешно. Тогава ли се поставят основите на това нещо в България? Да, едни мои приятели, всъщност, те ги поставиха, защото аз пак бях затворена в казармата, в Сливница, в танковата бригада. Школа, танкова школа. Да. Исках да се отрежа шинела, беше много грозна дължина, не беше модерно, но както и да. И те вече бяха почнали така да се събират, да правят такива неща и аз бях в полагаема отпуска. Или някаква там отпуска, не знам. И тогава те се видяхме, те ми казаха, че си правят такъв купон с преобличания, с шоута, танци. Те всички са много артистични и танцори. И аз викам, добре, и аз съм се занимавала с танци, айде давайте и аз. Обаче то криза. 92 година. Къде ще намериш 43 номер обувка? Къде ще намериш перуки? Къде ще беше цирк? Всичките моите с дълги коси, те направени, нацоцани. Аз от казармата, лукчо. В казармата някой подозираше ли за това? Всичките ме усетиха. Много ми се молиха. Хайде, Елза, хайде, викам. Не, аз не съм такава. Уважаеми, ще падат дрехи и задръжки само без първото и второто, но не е лъжа, че ще стане много първични, особено тя, тъй като сега аз трябва да й задам едни въпроси. Тя ще отговаря много бързо, без да се замисли. Готова ли си? Аз не мога да мисля без това. Знам, че не обичаш бързите неща в живота, но сега ще ти се наложи да си бърза. Аз ще ти задавам въпроси с бърза скорост и ти трябва без да се замислиш много да ми отговаряш. Каквото ти дойде, наприма ви сте просто. То всичко ще е пегел. Добре. Окей ли си? Окей. Добре. Кой е по-голям от хляба? Аз. 100 кила ракия даваш само да? Ме притежаваш. 7 по 7 е? 14. Какво може да те накара да втвърдиш? Тона? Да пърдя? Не. Какво може да те накара да втвърдиш? Тона? Лъжата. Препарат за втвърдяване? Доксициклин. Какво ближат Дони и Момчил? Раните си. Какво ближиш ти в свободното си време? Сладолет. Кой е спасителят на плажа? Аз. Какви са тия въпроси? Кой е спасителят в връща? Войчо ми. Защо Войчо ти е спасителя в връща? Сега това не ти е написано. Защо ме питаш? Войчо ми, защото го обичам Войчо ми. Добре. Защо е розово? Защото е лилаво. В израза за този, който духа, кой е този, който духа? Това е една много известна личност, чието име не мога да спомена, понеже ще ме подгони за клевета. Добре. Законът на Ом обединява напрежението, тока и... Законът на Ом обединява напрежението, тока и... Моят ток как е? Перфектен. И перфектен ток. Любовта трае?
15 минути. Какво отказваш да поемаш? Наркотици. От всяко дърво свирка не става. А от какво става? Става от всяко дърво свирка. Стига да знаеш как да свириш. Добре. А защо съвременните момичета страшно много искат да приличат на травестити? Не, те не искат. Те не искат, просто... такава е в момента културата, че с тези големи мигли, с тези големи гримове, с тези големи усти, заприличват на драг кралиците, които по принцип хиперболизират, както ти казах. Затова когато ние се правихме с големи усти и оттам тръгна, че нали, травеститите едва ли не са с големи усти, а сега просто нашата култура се пренесе и при тях. Хубаво е, защото сме сексуални. Предполагам. Хората притесняват ли се все още да си разкрият сексуалността? Да, всеки си има своя основателна причина, за да не нарани близки, примерно, или пък за да не загуби за бизнеса си, или пък се страхува за работата си, или пък го е срам. Има и хора, които искат да живеят нормално, създават семейства, гледат дъщерите си, обаче ходят и правят и други неща, нали, извън скоро бях къщи. хванали един унгарски депутат, който всичко говори хомофоб. Той има и наши. Между другото, като казвам и наши, ти според мен разполагаш с страшно много информация. Да. Все пак ти си драг кралица номер 1. Имаш информация кой, къде, с кого. Имаш ли материали за изнудване? Знам много неща. Да, знам много неща. Не знам дали ще се получи изнудване, защото ти може да си мислиш, че някой може да се притесни от това, което знаеш, но после да не го направи. В смисъл, изнудването трябва да имаш насреща човек, който се притеснява от информацията, с която разполагаш. А ако човек е достатъчно умен, за да не се притеснява, не може да бъде жертва на изнудване. Права си. Има ли? Затова винаги съм апелирала към политици, към дипломати, към хора, които са по-уязвими, да са открити и да си кажат, за да не могат да бъдат изнудвани. Имаш ли мрежа от информатори? Колкото и да са ми дълги, големи пипалата, нали, октоподските, драг-куинските, травеститските, пак не мога да огрея навсякъде и да докопам всякаква информация, но моите пиленца ми снасят и това е чудесно. Благодаря им, благодаря на всички мои източници. Какво не би разкрила никога? Знаеш ли, всичко биха разкрила. Всичко биха разкрила, зависи дали човека го заслужава. Мразя лицемерието, мразя лъжата, мразя когато някой се поставя в... Да, знам, че в шоу-бизнеса хората искат да изглеждат по един начин заради феновете си, но моята работа е това, да покажа истината, да кажа истината. Така че, ако кажа, че Мария Илиева е забременяла, колкото и тя да обяснява, че не, това е така. И така стана. Аз първа съобщих заедно с моя колежка, първи съобщихме новината, аз ходих на участие специално да видя дали наистина е. Тя беше с така по-специфична. Нали, казвам ти такъв случай. Тя отрича, но това е същото сега и с Фики Стораро. Научих, че... бременен? Да, беше, сега посвали. Не, жена му е бременна с второ дете. Аз го написах преди 3 месеца, той го отрича. Днес се измира цете в едно предаване, като казвам, той излезе информация, ама тогава още не знаехме. Дрън, аз как знаех, че знаех и пола. Така че, такива лицемерия ме дразнят. И това ще ме накара да кажа. Ако някой излезе и си каже, мога да си премълча. Или пък ако ми се обади, като разбере какво е станало и каже, Бел, за сега тук не... Имала съм много смешни случаи с една фолк певица. Няма да й казвам името, да ни правим реклама, че тя е много такава докачлива. Тя ми накъсва всички социални мрежи да мрънка, като напише нещо за нея. Аз не лъжа. В смисъл, казвам достоверни неща. Но тя изпада в див ужас, включително има навика да звъни в редакцията и да говори с колегите и да се представя за аз съм адвоката на еди коя си. Велико е това. Hello! Понеже всъщност не знам какъв подарък да ти взема, съм ти уредил един рекламен блок сега, за да можеш да си избереш сама. Ние се връщаме след малко. Той, каквото си харесал, си я харесал, уважаеми. Няма повече. Това е.
Но пък имаме нещо много по-добро от реклами. То се казва Елза Париния в нашото студио. Имаш ли хирургични намеси? Нямам никакви... Просто се косиш. Нищо генетично не съм си... т.е. хирургично не съм си рязала, променяла, всичко си ми е както... Смяташ ли да правиш нещо подобно по себе си? Ма защо? Не знам. Защо да си го причинявам? Виж колко е хубаво да... Ти знаеш, нали, да застанеш на писоара, правичък. Иначе какво да трябва да клякам, да дигам поли на... Не. Правят ги тия неща хората? Правят ги, но те не се чувстват удовлетворени. Там има някакъв психологически проблем. При мен е просто чиста шизофрения. Няма психология. Ти, между другото, била ли си се с мъж, ама душманската такова? Не, мен ме е страх да не го отрепа някой. А в какъв образ ходиш до магазина, примерно? Или да изхвърлиш кофета за буклук? Ами до магазина така завъртам един кокофил и хоп. Ама смисъл като Елза или се ходи до магазина? Ако съм като Елза, влизам като Елза. Като съм като Ивайло, влизам като Ивайло. Какво сега? Не, питай кое е по-често, просто от описността да ми интересува. Сега типа да не ги броя. Да знам. Както такова дойде. А в заведенията къде пичкаш? В коя ответ? Ох, това е много сложно. Много е гадно. Ами защото сега, ако съм така, да, разбрахте, не мога да като вляза при жените, аз мога да вляза, ама не знае как ще изляза на 4 крака. А при жените, като влезе, мъж, почват да пишат. Какъв мъж, аз съм по-голяма мацка от тебе. Между другото и аз най-накрая ще имам корона при това пред вас, тъй като Елза ще ме превърне в драг куин при това пред вашите очи, а после ще ми покаже лесно ли да влезеш в този образ. Честно? Мамо, тате, айде! Дами и господа, ето я моята дъщеря, Митко! И Санката, Митка. Мичи, супер, какво? Набързо, за 5 минути. Като за 5 минути толкова. Как се чувстваш? Много добре. Нали? Готино. Това ме притеснява, но много добре. Да, сега, жалко, че имаш такъв голям пътлангач, не можахме да ти... Жалко. Едни хубави пантовки такива да щъкаш. Щеше да си пак една глава над мен. Агнеса. Какво артистично алтер его име си хареса? Димитрина. Димитрина, стига да не сме в Аксаково. Глупости. Нещо трябва да е по-вдъхновяващо, такова по-джиджи-биджи. Агнеса. Да, като Елжбета Паринян. Глупости. Да, седим нещо като Мафалда фон Гърч. Харесва ли? Мафалда фон Гърч. Аз съм окей за Мафалда фон Гърч. Си спееме ли нещо сега за по стар драг куински обичай? Да загубим детската аудитория тотално. Да направим един хубав липсинг. Окей. Както се прави, защото певците пеят на живо, ама ние ще си правим липсинг, ще се правим, че пееме. Как не ти е топло с толкова къса? Така съм се родила, как да ми е топло? Жените топло им. Ще протека, така че айде. Добре. Преди обаче да направим перформанса, все пак малко искам да видя как се движиш така. Нищо, че не сме на токчета, на пръсти се едно си на токчета, я. Качи се на полупалци, така. И не си свива, опани коленете. Не, аз мога да се опъната коленете. И ханша. Айде. Значи аз от тебе разбрах какво е талия, ханш. Какво е талия? Е тука. Тука, а ханша е тук. Тука, да. Да, сега искам да го таковаш, така да го... Добре, ляв крак. Добре, ляв крак. На полупалци, на пръсти. Се носи на токчета, опани коляното. 3, 4, напред. Раз, 2, 3, 4. Връцваш се и пак така. Да. И сега като пееш, хубаво, и тя Лили Иванова от нас го взе този маниер. Така с ръцете, хубаво, отваряш, затваряш, това мисля, че няма да има проблем. Добре. Не така. Извинявай. Не сме в студентски град. По-финно, по-така, по-нежно, по-гейско. Нали, сега ще кажа, че съм те направила, ама не съм. Просто за експеримент. Добре, айде.
it's getting low. According to all sources, the street's the place to go. 'Cause tonight for the first time, just about half past 10, for the first time in history, it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. I'm gonna go on to other ends of absolutely soaking wet. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Every specimen, tall, blonde, dark and lean, rough and tough and strong and mean. God bless Mother Nature. She's a superwoman too. She took from heaven. Добре. Да си жива. И здрава. Обаче видя ли? Имаш някои паразитни маниери мъжки Много. като това. Това не е Съжалявам. травестичко. Ми засехте. Втори път Ще съм... свикнеш, съм ще се златна. научиш. Благодаря ти много, че беше. Ох, и аз ти благодаря, че ме измори. Моля ти. Ще победим! Хей, как минава това време? Лети, приятели! За мен де. Надявам се и на вас да ви е било приятно. Ако ще ви бъде тъжно цяла седмица без мен, гледайте ме и ми се радвайте в канала ни в YouTube, в социалните мрежи Facebook, TikTok и Instagram. Аз ви обещавам, че до следващата седмица, когато ще се видим за последно преди ваканцията, ще съм влязъл във форма за лятото. Имам предвид кръгла форма. Едно красиво антитяло ще изтреса другата седмица. Пишете ни на събота вечер с mitko.pavlov@gmail.com. Не четем имейлите. Приятна вечер от мен и не ходете толкова по тия паркове, че не остана една свободна пейка да си изпием бирата и аз като човек. Айде! Чао! Ма не си мислете, че ще ви остава така. Много ви моля, като за неустоим, тотално красив финал. Ивета Костова ще ни изпее The Best на Тина Търнов. Айде! До следващия. Call you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. Oh, when you come to me, give me everything I need. 1, 2, 3. Give me a lifetime and promises in a world of dreams. Speak a language of love like you know what it means. Oh, it can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Oh, tears apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the stars of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say.
pride. Baby, I would rather be there. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh, baby, don't let go. Yeah. You're the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. Whoa. I hang on every word you say. Oh, there's the pride. Baby,